Един почивен ден с мен в Англия. Добро утро, хора. Изглеждам така, защото тук що излезнах да бягам в пороен дъжд. Нали наскоро си говорихме с вас за стоицизъм и дисциплина. Ами ето как изглеждат те. Като едно мокро куче. Навън продължава да вали, аз се чувствам чудесно, защото съм си свършил работата за деня, което беше да бягам, така че се привеждам във вид и се правя уютно. Днес цял ден съм вкъщи, защото се падна да не съм на работа. Къпя се и всички започваме да закусваме, започвайки с двете маци. След това сипвам закуска на моята най-добра приятелка и след това се захващам с мен. Първо си пускам дрехите, добре, че съществуват вече такива перални, които даже сушат. И почвам с една леща, защото и аз трябва да ям. Както знаете, рядко готвя, но щом съм вкъщи, гледам да направя нещо. Аз обожавам лещата, откакто съм малък и да, трябва да я направя с цяла глава чесън, иначе не ми се хвалете, слаба ракия сте. То в манджата не се усеща даже. Вижте плача, знаете ли защо? Заради него, не! Сипвам обилно черния пипер, без изобщо да ми пука и след това слагам обилно солчица, слагам още вода и забърквам манджока, както баба ми казва, оставиш го да къкри и като се върна е кипнал. То оставям го да къкри с огромно вътрешно напрежение и се уединявам в уютния ми кът, където си слагам едно кафе и няколко сладки неща, докато ми стане лещата. Ето я и нея! Между другото червена, защото тук трудно се намира тази българската. Следващите няколко часа сядам на диванчето и се заемам с редакцията на книгата ми. Както ви казах, написах книга и сега съм в процес на редактиране. Някои от вас ме питаха интересни неща за нея, нямам търпение да ви разкажа, просто трябва още мъничко да изчакаме. А до мен на дивана в пухкавото ми горнище завих Ласи, която си хапна и заспа до мен. Тя ме следва из цялата къща, толкова е сладка като малко кученце. Питате ме защо пътувам до Англия. Това ви ли стига като причина? Вижте това малко ангелче. Това е моето дете на 4 лапи. Вън лампата блещука и капките се стичат по прозореца. Аз съм хапнал една леща и денят завършва приятно с моите хора. Гледаме сериалче, правя още малко редакция и си лягам.